Връщаме се у нас. Българка спечели правото да се състезава за Световната купа по плуване в открити води. Този спорт в България е слабо разпространен, но въпреки това 15-годишната Любомира успява да постигне световни успехи. За плуването като начин на живот разказват Стефан Борисов и операторът Мартин Младенов. Хората ни приемаха малко като вие къде тренирате, ама... Базика, защо сме дошли, нали, като нямаме дори условия за да тренираме. Ние без да знаеме е било квалификация за световната им купа, която е декември месец. Беше толкова силно течението, че ти плуваш на едно място няколко минути, което те плаши много и там доста се отказаха. Там имаше представители на 29 държави, имаше имена в плуването. Намираме Любомира на тренировка на басейн Спартак. Тя е на 15, а вече е сред първите в плуването в открити води. Печели право да се яви на Световната купа в Дубай след маратон на остров Крит. Аз плувах 2 км като дистанция, завърших първо в моята възраст. Самото трасе беше много трудно, а моята възраст е 10-19, която принципно е на тази възраст, принципно плува 700 метра, а не 2 км. Любомира си изненада е разбрала за различните правила на международните състезания. Като отидох там и самата организация, която видях, доста насериозно беше. Примерно нямаш право да пиеш бустери, нямаш право да не плуваш с буи, нямаш право да плуваш с твоя шапка, нямаш право да не заобиколиш правилно шамандурите. Има чип, който ти засича трасето и ако малко свиеш на някъде, те изваждаш от водата. За проблемите в този вид плуване в България признава и нейната майка, която също е участвала в маратона на остров Крит. Подготовката е много сложна. Трябва да бъде в басейна предимно, защото на морето много трудно може да се осъществи. Трябва да излезем извън охраняемата зона и вече започват трудности с джетове, правят ни проблеми самите спасители. Въпреки трудностите, българските пловци намират място на почетната стълбичка. Από την Πολωνία, λοιπόν, και από την Βουλγαρία, τα δύο χωρίσιμα, η Βικτωρία Βασιλέγκου και η Λιουμπομίρα Οταξίσκια. България се гледа несериозно на хората, които се занимават с плуване, въпреки че България има много силни пловци в тази насок. Наред с тренировките, за Любомира не остават на заден план и мечтите. Се реализира повече плуването в България и да се направи някога маратон Ocean Man в България или подобие на това. Да има такава организация и такъв контрол над всичко. За Евронюс България, Стефан Борисов.